На новото. Извинявам се. Ще ви правям. Аз бях там, така че кажете какъв е въпрос. Отношение и разбиране на държавата, че политиката на българите в чужбина ще бъде с силен акцент. Отвътре навън. Отвън навътре, сори. Така, въпросът ми е свързан с тази конференция, тъй като това са важни неща. Аз имам 3 деца. И 3 са в България. 2 ми деца учиха в чужбина, но предпочетаха да се върнат в България. Сина ми Стефан Танев, казвам това нещо, завърши Кайро университет, специалност политически науки, английски удар. Във връзка с това бих искала да попитам какво се прави за децата, израснали в чужбина. С образование, с владение на 2 или повече чужди езика, знаещи много за арабския начин на живот, не от учебниците или от новините по телевизията. Какво предлага нашата държава, за да подпомогне и задържи тези млади хора да работят за България? Освен това, което аз съм изпълняла, например, или другите родители. Къде и как може да се подадат документи за спонсорирани програми? Има ли такива? След бакаларски степени по специалностите политически науки и други подобни, каква алтернатива предлага Министерство на външните работи за младите хора без трудов стаж? Това ми е първият въпрос. И втория, на тази конференция в Брюксел, вие лично допълнихте, че се разработва и проект на закон за задълженията на българската държава към нейните граждани зад граница. Господин министър, какво бихте ни казали повече по този въпрос? Какви са вашите виждания и какво да очакваме от този нов закон? Кога смятате да бъде реализиран закон? Това са ми въпросите. Аз ще почна от втория ви въпрос. Законът буквално в следващите дни ще представим концепцията му за обществено обсъждане. Идеята на закона е да се събере на едно място всичко това, което тъй или иначе съществува другаде по българското закони. Но е много трудно да бъде проследено, защото е разхвърляно. Тоест какво има като задължение държавата към гражданите, когато те са в чужбина, като консулско обслужване, като как се в кризисни ситуации, какво се прави, какви са каналите, по които се работи. Защото от наша гледна точка хората не знаят в голяма степен какви права имат и какви ангажименти, на какво могат да разчитат и оттам започват много объркване. Очакват се неща, които няма как да се направят, правят се неща, които пък не са очаквани. И така, затова искаме да го кодифицираме на едно място, за да може да бъде прозрачно и да бъде ясно на всички. И съответно да има някаква гаранция и бюджетна за изпълнението на тези ангажименти вече. По първия ви въпрос, единствената част, на която мога да ви отговоря, е тази част, която засяга Министерство, защото всичко останало е вече въпрос на свободен избор и човек сам трябва да си го прецени. Страна на Министерство на външните. Тази година при нас за първи път влязаха 30 нови млади хора на длъжност стажант-аташе, което е първата стъпка, за да продължат да влязат в кариерата, най-общо казвам. Това предния конкурс за подобен тип е правен някъде края на 90-те години. Тогава в общини не е имало много такива движения. Това е първия тур. Ще се опитаме сега да направим за още бройки нови конкурси, но в службата се влиза чрез конкурс. В интерес на истината Министерството има въпиюща нужда от арабисти. От хора с арабски език, с политическо образование и подготовка. Това ни е много голяма нужда. Сега малко закърпихме положението, но имаме нужда, защото видимо това, което се случва тук, няма да изчезне след 2-3 месеца. Но всички тия процеси в арабския свят ще продължат. Българската арабска експертиза, грубо казано, е изграждана 70-те години в страни като Ирак, Сирия, такива места. Единици, мисля, че само един или двама са в Министерството хората, които познават залива.
А това не можеш вече да функционираш там, ако не познаваш добре. Така че има много нужда от нови хора, които да влязат в Министерството и именно с по-арабски профил, имайки преди това, което сега се случва. Защото когато колеги се пенсионират и им приключи вече служебната ангажимент, остава дупка, която трябва да се покрие. И така че там ще има доста възможности. Предполагам, че и до година в следващия конкурс, който ще направим, ще има още места специално насочени към хора с профил в арабските страни. Заповядайте, аз малко ми надобно, че сега седа тук в центъра, вие всички седите от другата страна, така че почвам да ходя малко и вече който ме хване. Да. Само да ви